Здравейте, уважаеми потребители на интернет! Вие отново гледате новините с мен, Коко и с мен, Шоко. Тук ние разглеждаме малко новини от миналата седмица, защото ни мързи да сме актуални, а и малко неща си заслужават. Започваме! Вестник Труд съобщи, че в Министерството на правосъдието се случват корупционни практики. Схемата е, че без конкурс избрана фирма, която поддържа климатиците на чиновниците и в замяна получава 981 лева и 50 стотинки на месец. Това е знак само за едно. Положението в държавата е толкова лошо, че дори корупцията бедства. Но това е и добра новина. Скоро няма да има нищо за крадене и съответно корупцията ще спре. Поздравяваме правосъдния ни министър за хибридния подход и сточи всичко до стотинка. Бойко Борисов съобщи, че ще даде по една седмица отпуска на всичките си министри. Не знам дали това е хубаво. От една страна, колкото повече се правят, че бачкат, толкова по-зле става. Но от друга, колкото по-малко си дават зор, толкова по-скучно ни е и на нас. Все пак си е друго да си направиш един мундштук от морков, да го напълниш с копър и да им гледаш кахърните личица в парламента. Винаги им се чуда. Начумерили са се, защото трябва да си говорят с медиите, защото не им е минала схемата днес или защото мисленето изисква физически напън. Според отговорните за изборите лица, бюлетините няма да стигнат. Общо ще има 3900 различни вида бюлетини, на някои места ще се гласува с по 5, а трябва да се напечатат общо 30 милиона бюлетини. Така. Тие или пак ни лъжат, както по-възрастните представители на основния си електорат, или просто се опитват да ни объркат. Вярно е, че референдум ще има местни избори. Още от сега ще ви кажа какви ще са резултатите. На референдума ще изберем Бойко Борисов. На местните избори ще решим, че искаме да падне акцизът за домашната ракия, а електронното гласуване ще го разцъкаме като Angry Birds. Голяма фирма за преработка на отпадъци иска със закон да се налагат глоби от 1000 лева на клошарите, защото заради тях губи 7-8 милиона лева годишно. Пичове, съгласни сме, че загубите са тежки, ама у нас положението е още по-тежко. Вижте, че дори корупцията работи за 981 лева и 50 стотинки месечно. Стегнете се, че както е тръгнало, всички ще се срещам до кофите съвсем скоро. А сега следва политическия коментар на нашия анализатор Джоджо. Фани единия, удари другия. Здравейте и от мен! Тази седмица видни политици от нашето минало и настояще се изредиха по темата за Гърция като чакали. Искаме само да им напомним, че благодарение на техните кански усилия, кризата в южната ни съседка от 2011 година беше мечта за нас и няма да го докараме скоро дори до там. На нас още взето малко ни дреме какво се случва в Гърция, ни интересува какво ще стане у нас, защото цялата ни мара е втасала и без охи-бохито, а обоснован отговор няма. Като гледам, няма и да има. Мога само да заключа, че нашите политици имат огромен, ама нечуван, нечовешко зверски голям късмет с народа си. Това бе всичко от нас за тази седмица. Очаквайте ни следващия четвъртък. Понеже сте в интернет, няма да казваме не смените канала, а просто турнете едно лайкче или шернете. Така помагате на две плюшени играчки. Чао!